Шато Бургозоне е една от малкото изби в България, разположена непосредствено сред собствените си лозя, кацнала на самия бряг на крайдунавския град Оряхово, един град със специфичен колорит и богат културно-просветен живот. Сградата на Шато Бургозоне е оригинално архитектурно съчетание на изба и бутиков хотел, като избелите помещения за съхранение на виното при оптимална температура са разположени 2 етажа под земята. Проектът Шато Бургозоне, който започна в началото на този век, включва в себе си няколко елемента. Първото беше създаването на лозе. Второто беше изграждането на високотехнологична изба. Предстои отварянето на хотелски комплекс и развитието на винен туризъм. Идеята е виното да бъде в основата на множество дейности, които да дадат както поминък на местните хора, така и слава за региона и за страната по целия свят. Характерно за нас като шато е, че на едно място в един двор са разположени избата ни от над 1000 декара, над 100 хектара, производството и целият този цикъл, затворен в един двор, позволява произвеждането на вино с най-високо качество. Факт е, че в продължение на 5 години получаваме всяка година златен медал за нашето шардоне от световния конкурс, е показателен. Шато Бургозоне се намира на брега на река Дунав и тази теруарна особеност оказва влияние върху целия, да кажем, облик на вината, които се произвеждат тук. Почвите на Шато Бургозоне, те са специфични и може да се каже, че в някаква степен са уникални, защото почвеният пласт, върху който се отглеждат лозята, всъщност е льос. Минералността на вината, които носят като специфичен облик вината на Шато Бургозоне, всъщност се дължат на състава на почвата и на минералите, които се намират в тази почва, извличат се от лозовото растение, натрупват се в гроздето, а оттам всъщност отиват и в самото вино. Спецификата в климатичната особеност тук, на това място и на този теруар, се дължи на присъствието на голямата река, която минава в непосредствена близост до лозовия масив. Какво осигурява тя? На първо място една висока влажност въздушна, която не позволява на лозовото растение да изпадне в състояние, които да нарушат неговата физиология. Тази река осигурява една специфична конверсия на въздуха между дневните и нощните температури. Тази температурна инверсия позволява натрупване и запазване в самите грозда на по-голямо количество ароматични компоненти, които пък в последствие са фактор за формиране на специфичния плодов ароматичен профил на вината на Шато Бургозоне. Оттам нататък технологията общо взето предвижда доставяне на гроздето максимално бързо, буквално в рамките на 1 час след обирането му за преработка във винарската изба, и тази предпоставка, всъщност това изискване е обезпечено от това, че винарската изба се намира буквално в лозовите масиви на самото шато, след което общо взето ферментационните мощности позволяват един прецизен контрол на алкохолната ферментация, където е всъщност втората наша активна намеса, избор на всички щамове дрожди за една прецизно контролирана алкохолна ферментация по отношение на превръщането на съставките на гроздето в съставки на виното, така че да запазим всички тези, които ние считаме за специфични и които всъщност носят теруарната особеност, и разбира се, се предпазим от появата на такива, които са негатив.
По време на производството на вино, общо взето се контролира изцяло процеса, управлява се чрез регулиране на кислородния режим при необходимост, чрез промяна на температурния режим по време на ферментацията. И в крайна сметка, след приключване на ферментационните процеси, за белите вина предвиждаме едно постферментативно отлежаване върху дрождените утайки с цел натрупване във виното на определено количество манопротеини и засилване на спецификата на виното, повишаване на обема и на вкусовата плътност. И след това вече останалите практики са традиционни, които се прилагат почти във всички винарски стопанства. Съзряване, стареене на виното, обработки, стабилизация и бутилиране. В резултат на научните изследвания достигнахме до точния състав и точните сортове, които най-добре ще виреят на този теруар. От червените това бяха Каберне Совиньон, Мерло, Каберне Фран, Пино Нуар. Новите сортове, които на времето рискувахме, Марселан и Ежи Одилай, които намериха прекрасни условия за развитие. И разбира се, класическите бели сортове Шардоне, Вионие, Совиньон Бланд, които на брега на голямата река, както в целия свят, намериха прекрасно място за своето развитие и затова избата ни се слави като производител на най-добрите български бели вина. Едно от най-важните неща, които си поставяме като задача, е да поддържаме постоянно и да увеличаваме ежедневно качеството на продукта, който предлагаме, и само по този начин бихме могли да бъдем конкурентни в страната и в чужбина. Нашата изба изнася на над 10 международни пазара, като главните ни износни пазари са Белгия и Съединените американски щати. От опита, който имаме в международните пазари, забелязваме, че нашите вина определено се харесват. Имаме многоброй международни награди, както например 5 последователни златни медала от световен конкурс в Брюксел с нашото шардоне. Имаме 90 точки на Wine Enthusiast с Пино Нуара и Каберне Совиньона. И не на последно място, 2 пъти подред бяха нашите вина избрани за най-добрите бяли български вина, представени на конкурс Мундус Вини в Германия. Тези награди много ни радват и те са особено важни за вносителите, с които ние работим в чужбина, защото това е гаранция за нашето постоянно качество и е до някаква степен сигурност за тези вносители. Нашите партньори са доволни, че нашите вина са и познаваеми, т.е. може лесно да се при сляпа дегустация да се определи, че това са вина на Шато Бургозоне, което също доказва, че сме успяли това, което си запоставихме за цел, да направим вина на световно ниво, които и да имат свой почерк. Но макар и вече да сме изминали тази стъпка с награди, да сме успяли да убедим и да навлезем в 17 държави по света, нашата мисия хич не е лесна, защото повечето държави по света въобще не познават България като винопроизводител и много усилия се нуждае от наша страна, много лично присъствие и много време, за да наложим нашата държава по тези пазари. Нашата изба е от новата вълна български изби, които имат за мисия да преобразят имиджа на България като производител на хубаво, качествено вино и които си поставят за задача не след дълго време страната ни да се свързва не само с розата и с киселото мляко, но да бъде и символ за производство на хубаво, висококачествено вино. Вината на Шато Бургозоне, подходяща почва и климат, висококачествени сортове грозде, традиционна технология, съвременно оборудване, прецизна професионална работа, категорично качество. Вината на Шато Бургозоне
с аромат на история и вкуса на съвремие, иновация и конкуренция. Шато Бургозоне – качественото българско вино.